Папка, я мисля, че е малко. Добре, че Печо Някъде едно път стрелям. му се яви на къла. И така. Стигнахме до тази идея, какво се стори? Къде е втория отбор? Къде е втория отбор? Втория отбор! Нека веднага да отидем в Така има дълждобрани, има и шапки. Сега на публиката обаче не съм много сигурен, че трябва да товарят. Преценете си. Всички на ивента! Това е без никакви правила. От веригата каша, там дубове, забравя ги, отдава не съм ги гледал вече тия. Сами си спечелихте симпатизанти. Добре, аз ще играя към вас. Валя, къде си бе? Малкия, от Ямбол. Това беше пак петило. Абсолютно много. Арте! Учото му. Умре. Всичко може. Като дойде тук ивента и ще изпета. Пешо, къде си Пешо? Дай му мушки. Пешо! Ето го. Ето тук съм като слушай, стай да изнася. Вие сте под прожекторите. Всички на ивента! Папи! Папи, за средни вие в ивента. Аре, моля ви. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Никъде ги бойци. Ние сме 300, бе. Измори ми ръката, бе, как държа чедъра. Аз съм. Чакай. Дайте я, бе. Не искам да Трябва да си малко по-далече, павка си. чакай сега. Всички на ивента! Джоджо! Джоджо! По ивента! Джоджо! Ивента! Всички по ивента! Аре, мога ли по ивента? Аре, бе! Сега си бал майката. Сега ще върчат толци така, ще гледаш. Ето, добре, хубаво. Ви колко сте, бе? Добре се на първо сто. 6. Може си го държиш вече там. Аз не мога. Ръката ми въздържа. Заваля, малко се не заваля. Дъждобран трябва ли? Дъждобран трябва ли? Проверете екипите, изчистите ли чуповете? Всичко проверено ли? Добре, стартовата станция след малко почва. Вие като... така. Вие ли сте... Аз това излизам, аз съм излишан. Моля ви се, направите ли нас тук? И нека боя да почне! След кратка нощта, обаче неща, не съм видел състезанието. Всички бяха до сега възпитани. Папка, дай за малко. Все още нямаме. Това боли, какво правим сега? Това не е втората световна война. Трета ли е? Четвърта? Първата. Няма цел това,
Završeno na Džibri ništa. Dobro, ostaje žvelja. Parti! Играят, пропустили жив. Всички не мета, моля ви, бе, тя се крие. Дай, момче! Само мъртви! Има вътър! Вътре. Още! Ай, косасото се свига, ето ме! Ето е, ма то не свети, бе. То не свети. Не свети. Всички по ивента! Митко!